Гуанин представлява качеството милосърдие и състрадание за еволюциите на Земята. Пламъкът на милосърдието – това е средство, което позволява на Христос да се застъпи за тези, които са извършили прегрешения, но не могат за всяко нарушение да носят цялата тежест на скорото възмездие, което изисква закона. Милосърдието забавя възвръщането на кармата на човечеството, задържайки я ръката на правосъдието до това време, когато индивидът може да стане и да се срещне лице в лице със своите собствени човешки творения и да победи егото. Гуанин ни казва, че милосърдието – това е качество любов, което изглажда неравенствата на живота, изцелява раните на ефирните тела, лекува пукнатините и умовете и чувствата, отмива остатъците на греха и чувството на напрежение, преди те да проявят във физическото тяло като болест, изсъхване, разрушение и смърт. Милосърдието – това е велика сила на Вселената, казва Гуанин. Това е силата на Божията воля, силата на милосърдието в интензивната любов, която разтваря всички страхове, всички съмнения, непокорност и метеж в народите. Милосърдието е закон, понякога много суров, но винаги търпеливо, винаги търпимо, и той помага на пламъка вътре в сърцата да се повдига, повдига и повдига, за да срещне Христа. Гуанин ни напомня, когато вие усещате необходимост от повече сила, повече просветление, повече чистота и изцеление, помнете, че всички тези качества ги получавате от сърцето на Бога, благодарение на действието на самия пламък на милосърдието. Защото чрез прошката става обновяване на възможността да се изпълни закона, а без прощаване успехът ще бъде твърде незначителен. Когато ние го призоваваме, нека да знаем, че нашето Христово аз, Христово съзнание, се явява нашия психиатър, нашия психолог, нашия свещеник, нашия жрец, нашия равин, нашия приятел, този с който ние ежедневно трябва да вървим, за да премахнем от себе си бремето, както това са правили американските индианци. Вечер те са образували кръг около огъня и са обсъждали преживяваните събития през деня. И всичко, което не им е харесвало, те са го хвърляли в пламъка. Това е този принцип, на който учи всяка религия по света. Когато ние поместваме проистичащите негативни събития в пламъка, ние си лягаме да спим в състояние на мир. В много случаи безсънието е предизвикано от това, че ние не сме се освободили от кармата и бремето на деня. И така ние не се намираме в мир със самите себе си и с Бог. Ние се нуждаем от разкаяние. Нуждаем се от това да споделим с Бог тези постъпки, които не са съгласувани с Неговия закон. До този момент, докато ние не му кажем за това и не помолим за Неговия пламък на прошката да премине през нас, ние ще живеем в чувство за вина, страх, срам и повече от всичко с чувство за своята отделеност от Него. Днес това се проявява с всевъзможни ментални и емоционални разстройства, в раздвоение на личността, проявяване на ненавист към бащите и майките, към децата и много други проблеми, жертви на което става съвременното общество. Пътят назад към Гуру, вътрешния Христос, води до обръщане към закона за прошката.
Прошката – това е нещо, което е необходимо да призоваваме не само за себе си, но и за всяка частица живот, за всеки, който някога ни е причинил зло и на когото ние сме причинили зло. Сен-Жермен ни учи, че когато ние призоваваме прошката, ние правим това подбудени от горящата любов на нашето сърце. На нас ни е необходимо да съобщим един на друг, че ние сме простили и молим за прошка. Вие проявете смирение, когато казвате: аз постъпих невярно и аз те моля теб и Бог да ми простите. Когато ние призоваваме закона за прошката, той пламва в аурата с виолетова, лилава или розова светлина и разтваря неприятностите и неприятните събития в нашия свят. И този фойерверк започва да се усилва, докато огромни сфери с енергия не започнат да излизат от нашето сърце, изпълвайки света. Вие може да визуализирате любимия ви човек, дете, мнимия враг, политически лидер. Вие може да си представите целия град, правителство, всяка страна и планетата вътре в тази сфера. Светеща сфера с пламъка на милосърдието, приемаща една след друга вълните на прошката. Прощаването – това е закон. И съгласно този закон, нашите грехове се отлагат, за да ни се предостави възможност да развием Христово съзнание. Обучени в закона на прошката е необходимо наставляване гланин, защото наистина това е фундамент на века на Водолея. Прощаването не е уравновесяване на кармата. Това е временно отлагане на кармата, благодарение на което вие получавате свобода да се движите напред, преодолявайки и поправяйки грешките си, не носейки при това тежко бреме. Този товар на греха. И когато вие преминете към точката на получаване на по-големи достижения, то съгласно закона за прошката, временно отложената карма се връща към вас и в достигнатото от вас по-високо съзнание, на съзнанието на плана на самоовладяване, вие сте способни бързо да поместите тази субстанция в пламъка за преобразуване и да следвате своето високо призвание. Съществува различие между прощаването на греховете и тяхното преобразуване. Например, някой може да ви открадне портфейла и после да ви каже, че той съжалява за това. Вие можете да му простите, но въпросът от кармична гледна точка не е решен. До този момент, докато той не ви върне портфейла със същото съдържание вътре в него. До последната стотинка или също, ако се наложи да възстанови сумата в някакъв вид. Прошката не уравновесява кармата, а временно я отлага. Дава възможност да се поправи грешката, да няма обременяване от тежестта на греха. Основният път на изобилният живот, както и тази наука, се явява прощаването. Това възстановява хармонията между всички частици на живота. Това е интензивно, любящо действие на пламъка на свободата. Енергиите на виолетовият пламък. Енергиите на Бога винаги пулсират, винаги са в движение, преобразуват записите на подсъзнанието. Прошката – това е изпълнение на закона, което е записано в книгата на Исаия. Ако вашите грехове бъдат алени, като сняг ще ги избеля. Ако бъдат червени, като пурпур, като вълна ще ги направя бели. Ако вие искате да получите прошка, тогава вие трябва да бъдете готови да прощавате до 77 пъти, както ви учи Владика Исус. Човечеството се изпитва и в малкото, и в голямото, казва Гланин. И нетърпимостта, която е останала в съзнанието на някои,
също се дължи на липсата на прошка. Индивидът не е готов да прости на своите събратя, доколкото те мислят или се покланят на Бога по различен начин. От тях страда от безсърдечие, което напълно блокира пламъка на любовта, а също препятства и потока на мъдростта. Ние не един път сме чували да се казва: който помни старото, на него окото е извадено. Прости и забрави. Това е много вярно, защото ако вие все още възкресявате в паметта си извършеното към вас зло, значи вие действително не сте простили. За да простите наистина, трябва да изтриете записите и паметта от случилото се от вашето съзнание. Гуанин ми казва, че ако това не е така, то вие не само не сте простили в настоящето, но сте ожесточили своето сърце. Вие сте скрили записът, както катеричките своите орехи дълбоко в подсъзнанието. Дълбоко на ефирен план. Вие съхранявате записите за извършеното зло. Вие не сте го предали на пламъка. Вие не сте били готови да го отпуснете и да предоставите на Бог свободата да прояви себе си за този, който ви е обидил, и за тези, които сте обидили вие. Един от най-добрите начини, който позволява да се достигне това пълно прощаване и забравяне, се явява използването на науката за изреченото слово, съпроводено с визуализация. Когато вие четете мантрата за прошката, написана от Ел Мория в неговото веление от сърце, глава и ръце, ежедневно произнасяйки тази молитва, вие е възможно да пожелаете да визуализирате как пламъкът на милосърдието с чудесно розов виолетов цвят обгръща вашето същество и отделя причините и сърцевината на много свършени в миналото неверни постъпки. Вие може да изпитате огромно чувство на облегчение от бремето, което може да носите от столетия, когато призовавате за прощаване на греховете, даже тези, за които може и да не знаете в това въплъщение. И след това искрено да приемете милостта на Бога и прошката за това, че Той протяга към вас във вид на дара на виолетовия преобразуващ пламък. Вие не осъзнавате колко много е уравновесяването във вашия живот вследствие на това, че пламъкът на милосърдието е бил достъпен за вас. Вие призовавате и Бог отговаря и тече милосърдието чрез моето сърце и моите ръце. Аз ви казвам, за да знаете и да разберете, че когато на вас ви се предоставя за известно време милосърдие, то от вас се очаква съответно плодове, изпълнение на делата, Господни изследване на пътя на мъдростта. Бодхисатва Гуанин е известна като богиня на милосърдието, доколкото тя удоходотворява Богу качествата милосърдие, състрадание и прощаване. Тя служи в кармичното управление в качеството на представител на седмият виолетов лъч. Тя също в продължение на 2000 години заема поста Чохан на седмият лъч. Гуанин се възнася 1000 години назад във времето и дава обет на Бодхисатва да служи на планетата Земя, докато всички еволюции не станат свободни. В своята ефирна обител, храма на милосърдието над Пекин, Китай, тя служи на душите на човечеството, обучава ги, като се балансира кармата и изпълнява божествения план.
чрез любовно служене на живота и използването на виолетовия пламък. Пламъкът на гуанин е същият цвят като на орхидеята, розов цвят на божествената любов, смесен с синия цвят на волята на Бога. Нейният цвят е розов, виолетов лотос, който в сърцевината с розов цвят, подобен на пламъка на милосърдието, и става все и по-наситено виолетов по края. Гуанин учи да живеем така, че да не вредим на другите и на себе си, да се стараем, да облегчаваме страданието на хората, а не да ги увеличаваме по какъвто и да е начин. Когато се намира около вас в Кона, Хавай, има много прекрасни статуи на Гуан Ин, близо до една от тях, на която е изобразена с лотоса в ръка. Тя казва следното: ето свещените ми съвети. Първо, бъди милостив към себе си. Преживял си толкова много на тази земя, а все още имаш да научиш милиарди уроци. Нирвана може да се постигне само с леко докосване. Протегни ръка към своето величие, но винаги с нежност. Не търси удобния случай, а му помогни кротко да дойде при теб. Както лотосовия цвят плува по течението насред реката, тласкан от лекия бриз. Следвай устрема си, но не бързай. Радвай се на нещата, с които си се заел. Знай, че всяка стъпка по пътя е забавление. Празнувай. Движението, което само по себе си е чудо. Почитай своята святост. Светостта във всички от нас. Не се кори за грешките и заблудите. Приеми ги със смях. Поучи се от тях и израствай. Ти, мило дете, се развиваш добре. Всъщност, наистина много добре. Ако трябва да ти кажа една единствена мъдра дума, тя ще е онази, която за мен изразява цялата любов на земният живот – състрадание. Да надмогнеш всеки срам и объркване, да започнеш да оценяваш качествата, своите и на другите хора. И то не само добрите, но и всички останали. Това е най-доброто за теб, повярвай ми. И колкото по-скоро приемеш това, като вечна истина, щастието ще долети при теб, като галоприимащ мустанг с криле на краката. Повярвай в истинността на тези думи. Повярвай в този момент. Мъдростта ще дойде при теб, когато спреш и се заслушаш, а не когато тичаш забързано на някъде. Спокойното сърце получава любов и информация по-лесно от припряното. Днес направи нещо просто. Откъсни цвете и просто го разгледай. Без конкретна цел. Бъди празен лист. Бъди отворен. И знай, че всичко, което стига до теб, е добро. Че това е обучение в действие. Винаги и всякога. Гуан Ин помага при състрадание, привлекателност, красота, сила, доброта, нежност, благосклонност към себе си и към другите, любов, даване и получаване, милосърдие, музикален талант и развитие, особено пеене, защита, особено при жени и деца, духовно просветление и духовни дарби. Призоваване. Гуанин винаги чува и откликва на молитвите ни. Необходимо е, когато я призоваваме, да бъдем в умиротворено състояние, смирени и изпълнени с кротост и нежност. Възлюбена Гуанин, моля те, чуй молитвите на сърцето ми. Моля те, откри и разбери
истинските ми потребности. Моля те да се намесиш във всички аспекти на живота ми, които ми причиняват болка. Моля те, помагай ми и ми съдействай, насочвай ме, така че да видя положението си в нова светлина, в светлината на любовта и съпричастието. Моля те, помогни ми да стана като теб и да живея спокоен и смислен живот. Амин. Ом Мани Падме Хум е мантрата, чрез която може да поканим богиня Гуанин в нашия живот и нашето пространство. Простичко казано, чрез действие и мъдрост, Ом Мани Падме Хум помага да се преродите, да преобразувате нечистите си тяло, реч и ум в тяхната божествена противоположност, божествена материя, реч и мъдростта на Буда. Казано е, че рецитирането на Ом Мани Падме Хум 100 или 1000 пъти е равно на ползата от рецитирането на целия канджур. Рецитирането на Ом Мани Падме Хум 10 000 пъти затваря вратата към прераждането в по-нисшите сфери на инкарнация. Чрез рецитирането на Ом Мани Падме Хум 1 000 000 пъти, човек достига необратимото ниво на Бодхисатва. Рецитирането на Ом Мани Падме Хум 10 милиона пъти, човек става съвършен Буда. Всяка от нейните срички разтваря по едно смущаващо чувство. Ом трансформира гордостта и егоизма. Ма ревността и завистта. Ни привързаността и егоистичните желания. Пат невежеството и объркаността. Ме алчността и скъперничеството. Хум омраза, гняв, агресия. Това става след като всяка от сричките Ом Мани Падме Хум със своята индивидуална сила започне да променя цялата ни същност, пречиствайки 6 отрицателни емоции. В нас гордост, завист, желание, неведение, алчност и гняв, и зареждайки ни с 6 мъдрости на посветеният ум. Мъдрост, състрадание, качество, ентусиазъм, спокойствие, блаженство, щедрост, доброта, състрадание. Ом Мани Падме Хум пречиства отрицателното напрежение и егото, усъвършенства 6 божествени действия, щедрост, хармония, издръжливост, ентусиазъм, съсредоточаване и прозрение. Като фонова музика по време на цялото видео е поставено напяването на вълшебната мантра Ом Мани Падме Хум. Аз ще я прочита 108 пъти, така че, слушайки я или оставяйки вибрациите на свещените слова да се разпростират в нашите домове, работни помещения, автомобили и други избрани места, да бъде като Божие благословие. Ом Мани Падме Хум. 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 Ом Мани Падме Хум.
Om Mani Padme Hum. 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 Om Mani
बाद में हुम, ओम मन, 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 बाद में हुम।